Съобщението дойде рано сутринта. Детектив Уилсън седеше на ръба на леглото си. Току-що събудила се от сън. Включи телефонът и прочете. Сигнал за младо момиче. Намерено убито. Познати думи, познат адрес. Престъпленията там се случваха често и не бяха случайни. Уилсън се облече мълчаливо и излезе. Когато пътуваше към место престъплението, градът малко по малко се събуждаше. Всичко изглеждаше нормално. Само детективът усещаше онази особена тишина, онази неестествена следа. Следа от неочакван край. Но не мислеше за нея, за мъртвото момиче. След толкова години се беше научила да претъпява емоциите си. Уилсън като по навик, без да усети, пристигна на место престъплението. На няколко крачки от нея тялото на убитото момиче лежеше спокойно, а очите й се взираха в нея. Огромна трагедия. Да, ужасно, да. Многото момиче. Трупът е открит рано сутринта от случайен минувач, докато е разхождал кучето си. Също така казва, че от местопрестъплението е видял да бяга мъж, висок, с черна коса, също така с сини дънки, жълт свичър и считаме, че това е заподозреният. Установена ли е причината за смъртта? Да. Съдебният лекар казва, че ширината на острието съвпада, заедно с множеството прободни рани, като с кухненски нож. Всичко до тук насочва, че престъплението е било от страст. Вероятно извършителят я е познавал. Трябва да проверим, ако е имала приятел, дали отговаря на описанието. Ще се преживее по-лека. Ало, да, слушай. Ужасна трагедия. Буден ли си?